Четем вчера Божието Слово. Господа се готви да използва момента, защото душата ми купнее за четенето. Да не спира, така Господ ме избрал. И Бог прочетах. Каза Бог говори така, че големата скръб вече е готова. И белезите, че ни ги показа, кои ще бъдат. И казва така, да бъдем екипирани, стегнати, готови, да я посрещнем, дори с живота си да заплатиме. Бог ни насърчава и ни говори. И казва Бог така, че ако не съкрати ония дни при такова нещо, и морето, че бучи планините и че бъде, видите, че изпадат месеца, слънчето, страшно, което не е било и няма да бъде. Това се казва свършека на света, защото народа е много в тъмнината. И каза Бог така, че ако не се съкрати оня ден, ни една твар няма да остане. Бог пача си избере остатъка. И дни говорят така, но не е верно. Че Бог ще дойде да грабне църквата си преди големата скръп. Не. Бог ще грабне църквата след като мине големата скръп. Да види кои че устоят, кои са святи, кои са негови избрани. Той ще дойде с първите свети, които не са се омъжвали. Първия плод. Той се с тех ходи. С тех и ще си вземе църквата и ще отведе горе. Така говори Господ. И ние, като сме тук на земята, да не заваря Бог в прияждане в земни грижи, да не заваря Бог в святост. Защото Бог такива не иска. Защото ние сме човеци, на него да залетене, това да направим и се отдалечаваме. И друго нещо има, най-важното. Кой седи на твоя престол? Кой взел контрола? Дали Бог или дявола? Дали ти изнесеш Бога некой път на страна? Па дявола седе. Това Бог го не иска. Ти не може да бъдеш двуличен християнин. Ти бъдеш чист свят съд за почетена употреба.